Идеален, знаеш си адреса, няма да се загубиш. Ако те пусне тук някъде, ще се ориентираш и да си ходиш сам. Мога сам. Не мога да ти дам една тротинетка. Добре. Какво? Аз си имам тротинетка. Електрическа или буташ? Мускулна. Мускулна. Така, я имаш, стигни. Добре, като за тротинетка идеално. Ти, кой си? Георги Бонкин. На колко си години? На 5. Знаеш ли къде живееш? България. Това е най-хубавото място за живеене, така ли е? Да. Ходил ли си някъде на други места? Примерно в Люлин, някъде? Да. Освен България си бил в Люлин? Да. На какви други места? Да. Ма не, на какви други места си ходил? Да. Там е най-добре, така ли е? Да. Естествено, че да. Добре, ти готов си да броиш до 10? 1. Чакай малко, разбрах. До 10 можеш ли? Кажи да. Да. Успокоим. Чай да представим само момичета, гледай какво става. Ти, коя си? Дария Йоргова. Знаеш ли на колко си години? На 8. А миналата година си била на? 7. И сега кой клас си? Първи. 3 плюс 2? 5. 5 плюс 2? 7. Плюс 8? 17. Моля! Тук сме зле. Моля! Точно така. Значи, ако беше счетоводител, довиждане. Добре, знаеш откъде си? Да, с България. Честито, ма някъде ходил ли си ляво дясно? Някакви градове, някакви забележителности, нещо да представиш тук на хората, може да не са ходили. Аре, кажи де! Не в други страни. Не говоря за България, тук дали си ходил някъде по разни градове, села. Да. Къде? Почти навсякъде. Кое ти е било интересно, любопитно, като отиш, това ми се запечатало, тук от вътрешната страна на челото, кажи. Не знам. Как не знаеш, помисли си. Ти си сега тук някъде преходна линия. София, дясно. Тук са села красиви, прекрасни, където хубаво се живее, чисто е, спокойно е. Не е тук само някакви коли.